Не така. Леко, леко, Марти, няма. Цункай го, Явор. Бре, проклето пестище. Той Явор какъв е силен. Виж колко е силен Явор. Много се борим. Искаш да се Няма борите? да се гушкате пак. Какво се ядосваш? Имам дупка. Къде имаш дупка? Тук. Нямаш дупка, тук е ръкава му. Нямаш дупка. Спокойно, няма, нищо не се е скъсало. Мама е залепи Спокойно. дупката край. Тъпно тук. Кое е щупено, мама? Кое е щупено? Тата тук няма дупка. Няма дупка, има ръкав. Ще гушкаш ли пак, Явор? Неми. Ще гушкаш ли, Явор? Има дупка. Няма дупка. Няма дупка. Спокойно, това е ръкав. Това е ръка, че ще ме. Ку-ку!